Днес ще си говорим за нещо наистина интересно. Една нова платформа, която се опитва да реши един вековен проблем за бизнеса. Нека започнем с една ситуация, която със сигурност е позната на много предприемачи. Представете си, имате стока, ценни активи, но нямате кеш, нямате пари в брой, за да си платите сметките. Ето това е. Точно това е проблема с така наречената блокирана стойност. Складовете са пълни, но оборот няма. Няма пари за заплати, за данъци. И често пъти се заплитат едни сложни вериги от взаимни задължения и, разбира се, недоверие между партньорите. Това е икономическия блокаж, който тази платформа иска да разбие. Добре, и как точно се случва това? Как тази система предлага да превърне стоките в пари? Решението, всъщност, е изненадващо просто и елегантно. Процесът е съвсем ясен. Първо, дадена фирма депозира своите стоки или услуги в системата. В замяна получава дигитални токени на същата стойност. И ето тук и ключът. С тези токени веднага може да се плаща на други фирми в мрежата или да се купуват нови стоки и услуги. Стойността вече не е блокирана. Има една много силна аналогия, която описва перфектно ситуацията. Куфар без дръжка. Нали? Жалко е да го изхвърлиш, но не можеш и да го ползваш. Точно така стоят милиарди под формата на стоки по складове и гаражи. Една огромна бездействаща стойност, която просто чака да бъде вкарана отново в икономиката. Добре, идеята е ясна, но за да работи това в голям мащаб е нужен стабилен икономически модел. И тук нещата стават наистина любопитни. Защото моделът зад тази платформа се сравнява с централна банка. Нека видим каква е разликата. Традиционната централна банка, както знаем, емитира валута и понякога го прави без пряко обезпечение с активи. Риска, разбира се, е инфлация. От друга страна, моделът на тази платформа работи по коренно различен начин. Токени се емитират само и единствено срещу реални депозирани стоки и услуги. Тоест, всеки токен има 100% покритие. Идеята е така да се избегне инфлацията, защото паричното предлагане е вързано директно за материални активи. И това не е някаква чисто нова измислена вчера идея. Концепцията всъщност има доста интересен исторически прецедент. Вдъхновението идва от така наречената преводна рубла. Това е била една счетоводна единица, използвана по времето на социализма за мащабна бартерна търговия между държавите от бившия източен блок. Окей, но за да проработи всичко това е нужно едно нещо, което е абсолютно фундаментално – доверие. Без доверие никоя финансова система не може да съществува. Нека да видим как платформата се справя с този въпрос, като се фокусира върху гаранциите и анонимността. За да се пребори недоверието, особено когато две страни не се познават, системата използва нещо много хитро – escrow сметка. Работи просто. Купувачът плаща за даден артикул, но парите не отиват веднага при продавача. Те се държат в тази сигурна, отделна сметка. Продавачът изпраща стоката, купувачът потвърждава, че всичко е наред и чак тогава средствата се освобождават. Просто и сигурно. Но не става въпрос само за сигурността на транзакцията. Поверителността е също толкова важна. Тук говорим за напълно криптирани транзакции и съобщения. Обявите на пазара не са публични. Анонимността е защитена, защото всеки сам решава какво да декларира. И най-важното, личната сид фраза е единственият ключ към активите. Няма кой друг да ги докосне. И ако до тук звучи като някакъв усъвършенстван бартерен пазар, почакайте. Платформата отива много по-далеч, като предлага и доста по-сложни икономически инструменти. И какво имаме тук? Възможност за взаимно анулиране на дългове, за което ще говорим след малко. Има вестинг, т.е. преобразуване на токени в пари с течение на времето. Може да се инвестира с стоки, купувайки акции с токени, могат да се създават цели проектни консорциуми и дори да се теглят криптообезпечени заеми. Това вече е съвсем друго ниво. Ето това е, може би, една от най-силните черти на системата – способността й да анализира и анулира сложни вериги от дългове. Представете си, фирма А дължи на Б, Б дължи на В, а В от своя страна дължи на А. Един затворен кръг, от който никой не може да излезе. Платформата може автоматично да засече този цикъл и да уреди всички задължения наведнъж. И това не е просто теория. Тази функция била тествана и е доказала ефективността си в хаотичната руска икономика от 90-те години. И така стигаме до историята на самата идея. Както споменах, тя не се появлява от нищото.
През 90-те години подобен модел на клирингова банка се използва много успешно в Москва, за да разреши точно такъв икономически блокаж след разпада на Съветския съюз. Тази банка спира работа през 2014, но пето, че през 2024 основната концепция се преражда, този път с модерна блокчейн технология. И се очаква новата, вече глобална платформа да влезе в финална тестова фаза през 2025. Което ни води до финалния въпрос. Какво е това, на което сме свидетели? Дали това е бъдещето на търговията или е просто една стара, но гениална идея от 90-те, облечена в нова технология? Може би и двете. Едно е сигурно. Потенциалът да се промени начина, по който гледаме на стойността и на търговията, е огромен.